Ли сте за духът от Деветашката пещера и какви легенди се говорят за него? Деветашката пещера е едно от най-внушителните природни чудеса на България. Огромните отвори на тавана създават мистична атмосфера. През 50-те години тя е използвана от българската армия като склад за горива. Работници и войници, които работили там, разказват за необичайни шумове, стъпки и усещане, че някой ги наблюдава. Бивш войник разказва, че през 60-те години, когато бил на пост, нощем в тишината чул тежки стъпки от дълбините на пещерата. След това усетил студен повей и видял странна сянка по стената. Претърсил пещерата с фенерче, но не открил никого. Нарекли го духът от Деветашката пещера. Да вярва, че това е духът на войник, починал по време на войната от раните си, укривайки се в пещерата. Други свидетели разказват, че са чували гласове и войнишки комбанди, сякаш от подземния свят. Носи се и легенда за древен дух, пазител на времето и тайните на земята. Хората разказвали, че се явява само в дълбока мъгла или пълнолуние като сянка с очи от звезден прах и глас, който ехти като вятър. Според преданието, духът бил душата на древен тракийски жрец, погребан със своя сладен тъмнолет дълбоко в една от галериите на пещерата. Всеки, който се опитвал да го открие с царски намерения, изчезвал завинаги. Интересното е, че ехото в пещерата понякога може да създаде илюзия за гласове, факт, който обяснява част от преживяванията, но не и всичките. Пещерата има уникална акустика, която изкривява и повтаря звуци. Също така, изолацията, тъмнината и влажната атмосфера създават усещане за присъствие. И това е дух на войник, древен жрец или просто игра на сценки и звуци остава загадка.